Айде. Готово ли? Снимам. Не снимам. А? Какво се жалваш, Павел Роси? Интернетът пак се е бала. Нищо му няма на интернета, много си е добре, ако питаш ма на интернет. Защо не... А? Викам, що към така забива? Много си е добре интернета, ти какво искаш? Бопи, дай малко скорост, бе. А? Дай малко скорост, бе. Добре. Само внимай да го фърлиш, че живота ми е мил. Достатъчно, достатъчно. Достатъчно е. Добре, добре. Добре стана.